много лесно можеш да видиш цената на парите и какво коства да изкарваш тези по-големи възнаграждения. Защото поколението Z наистина вече търси смисъл във всяко едно нещо. А има ли нещо конкретно, което ги изненадва, като влезнат в ЦИП? Да, колко млади хора има? Пазарът е пълен с шум, с реклами. Ние сме тук, за да говорим какво стои отвъд този шум. За цените, храната, качеството, хората, доставките и решенията, които всеки ден стигат до вашия дом. eBag подкаст. 15 минути, честен разговор за пазара. Днес сме с Венци. На 16 години повечето хора търсят работа, първата си работа, за да изкарат джобни. Може би и за фон, за свободното си време. Някои търсят обаче и първата си реална среда. Така е, абсолютно съгласен. Днес този разговор е за най-младите хора в екипа на eBag, които са 16-17 годишни. Знам, че идеята е дошла от теб първоначално и след това си убедил мениджмънта на компанията. Не те ли беше малко страх за тази отговорност да асимилирате 16 годишни в един реално работещ бизнес? Не, категорично не. Защо? Аз имам също малко трудов опит като 16 годишен. Какво работи? На строителен обект. Нали, когато аз бях на тези години, не беше изобщо така прието, както е в момента. И средата, която ние имаме в eBag, екипа, който имаме, абсолютно предразполага да можем да интегрираме изключително много млади хора. Защото екипа е млад. Така че не съм имал абсолютно никакви притеснения, че това ще бъде работещ модел за нас и тези хора ще се чувстват добре и ще работят с кеф. Как се роди идеята в А, главата ти? Случайно, след като колежките от HR екипа казаха, че едно лято са имали 2-3 кандидати, които са кандидатствали през Jobs и са написали, че са на 16 години. От тогава се сетих, че най-вероятно има още хора, които биха работили. Сетих се, че аз съм работил, сетих се на какви места съм работил и оттам тръгна цялата идея. Четах наскоро един анализ, че поколението Gen Z в Европа ходило на интервю за първа работа с родителите си, които да им договарят условията по договорите, работно време, заплащане и така нататък. Как се случва този процес при нас? Как реагират родителите? Идват ли, звънят ли по телефона да се уверят къде работят децата им? Случва се. И ние го приветстваме на 100%. Идват родители на самото интервю, за да видят каква компания сме, къде ще работи тяхното дете, какъв е договора, какви са условията, на какво се съгласява. За нас това е изцяло положително, защото ние не криеме нищо, ние не правиме нищо задкулисно. Това, което казваме на самото дете, това, което казваме на родители, това, което казваме на всеки един наш потенциален кандидат. Аз го приветствам цялото мислене на поколението Z, защото са едни много по-открити и хора, които задават въпроса защо, как. И това, което на мен изключително много ми харесва в тях е, че търсят някакъв смисъл. Ако много хора преди това са мисли, че е просто работа, поколението Z не го счита така. За тях винаги търсят смисъл в конкретно действие, конкретно решение. И знам, че някои хора не са съгласни с този менталитет, но ние като един млад екип винаги го приветстваме. Това защо е така? Добре, това за eBag реална инициатива ли е? Социална или е просто част от бизнеса и бизнес модела на Част от компанията? бизнеса и ние към момента имаме, ако не се лъжа, между 50-60 хора в нашия екип, които са лица под 18, като вече имаме, ако не се лъжа, 5 или 8 човека, които навършиха 18. Реално погледнато, втория ни човек, който започна в компанията на 16, преди месец и половина или два навърши 18 години вътре в компанията. Тоест, той все още няма диплома за средно образование Точно така. и предстои да се дипломира. Сега завършва. Имаме дори случаи на наши служители, които препоръчват техните си деца с целта това да им бъде първата работа. Като ги питаме какво най-много им харесва, нали, самите хора казват, искам първата му работа да бъде в eBag. Как реално изглежда един работен ден на 16 годишен ученик, който идва на работа в Центъра за изпълнение на поръчки на eBag? Може би тук е момент да кажем, че ти си директор логистика на компанията. Така е, да. Има едно нещо, има много неща, разбира се, но едно нещо, което може би клиентите или тези, които все още не са клиенти на eBag, не знаят,
И то е, че eBay не пазарува от физически магазини, които обикаля, за да достави продуктите до врата, а има собствен център за изпълнение на поръчки, Така е. където респективно работят и младите хора. Така е. А къде се намира той? Как на практика, какво представлява един техен първи работен ден? Добре, самият техен първи работен ден има доста работа преди самия работен ден. Ние вярваме в процеса на онбординг и на при-онбординг. Нали, колегите, които започват при нас, те са минали интервю, минали са така нареченото пробно с наш ментор, който и преди е бил пикер, който показва самия процес, как се работи. След това изпращаме на колегите, които започват наръчници, как се работи с хендито, полезна информация. Хендито? Хенди е устройство, с което колегите извършат своята работа. Ние сме изключително дигитална компания и при нас всичките действия, които се извършват от Центъра за изпълнение на поръчки, се извършват чрез устройство, така нареченото Хенди, което е джобен компютър. Всеки си има профил и така можем пък да следим ефективност на всичките колеги. Да, самата локация е в СП за модерно предградие. Това е между Люлин и Обеля. Идва колегата. Как стига до там? Зависи, имаме няколко начина. Нали? Разбира се, може с автомобил, има автобус. След като започне, идва в самата база, взима си хенди устройство, записва се, че е дошъл, вкарва си своя личен профил, в който си има юзернейм и парол и започва да работи. Зависи от самата позиция, нали? Защото те могат да пакетират поръчки, могат и да опаковат поръчки. Зависи от самата дейност. Ако той е пикинг колега, той събира поръчките, използва така наречените пикинг колички, с които събира продуктите, слага ги в касетки и след това ги слага на поточната линия. И когато касетките стигнат до самите касиери, там където се опаковат поръчките, взимат стоката от самите касетки и слагат ги в турби и ги слагат на локация. Като в целия процес, освен количество, се гони и конкретно качество. Дали това са правилните продукти, дали са в добро състояние. Опитваме се да имаме контрол навсякъде, защото качеството е едно от най-важните неща за нас в eBay. Окей, казваш, идва на работа. В колко часа идва на работа един ученик? Много зависи. Първо, кой ден от седмицата, дали е бил на училище, някои идват преди училище, някои идват след училище. Събота и неделя имат възможност, като за момента Центъра за изпълнение на поръчки разполага с над 46 вида смени. Базата работи от 5 до 22. На всеки кръгъл час започват смени. Т.е. те си го фейслифват по отношение на тяхната програма. Кога са на училище и кога, защото техният работен ден е 4 часа? Точно така. Но все пак те са на ненормирано работно време и те може да изкарат един конкретен ден 6 часа. Това не е проблем. Да не идват всеки ден по 4 часа. Планирането при нас е изключително задълбочен процес, защото при нас в логистиката клиента си поръчва кога трябва да дойде поръчката. Ние не му казваме кога ще дойде. Така че планирането е много важна част от нашия бизнес и е спрямо желанието на хората плюс нашите нужди. Като хора, които имат по-специфичен график, още на интервюто заявяват как искат да работят и ние ако не можем да отговорим към момента на този график, им го казваме. Им го казваме честно, нали, ти се справи страхотно, но графика, който ти изискваш от нас, ние за съжаление няма да можем да отговориме, но заповядай пак след 3-4 месеца, ситуацията може да се е променила. Окей. Има ли нещо конкретно, което ги изненадва, като влезнат в ЦИП? Да, колко млади хора има. Това го слушам не само от потенциални кандидати, това го слушам от външни партньори, от хора, които идват, дори други логистици, които показваме базата на 5-та до 8-та минута, казва, тук е пълно с млади хора. Казваме, да, ние работим основно с млади хора. Ясно, че училището е много важно и е задължително, но на какво учи първата работа, на което училището не учи и не може да научи? За мен едно от най-важните неща е лична отговорност и дисциплина. Както сме направили нашата система с работа с хенди, с работа на профил, ние имаме пълна яснота какви грешки се правят и освен какви грешки се правят, как хората да не ги правят. И тази лична отговорност и да се научиш, че за всяко твое действие има последствие, за мен е изключително ценно. Също много добре учи как се изкарват самите финанси, защото все повече се говори, нали, за суми възнаграждения и хората казват, на мен ми трябва толкова, на мен ми трябва толкова, искам толкова финанси. Друго е да видиш какво коства, за да изкараш
тези суми, да кажем някой колега на 8 часа, който изкарва 1200 евро или 1300 евро, много лесно се вижда колегата, който изкарва 1800 евро, как работи, колко работи, с каква динамика. Много лесно можеш да видиш цената на парите и какво коства да изкарваш тези по-големи възнаграждения. А има ли вътрешно съревнование между тях? Да. Това е, може би, едно от най-интересните неща. Всъщност, извинявай да започнем по-отдалече. Когато кажете, че ученик на 4 часа изкарва добри пари, как се случва реално това? В смисъл, какъв е... През неговата ефективност и качество на работа. Колко средно изкарва на месец един 16 годишен ученик, който идва за 4 часа на работа в eBay? Без проблеми могат да изкарват спокойно за 4 часов работен ден 600-800. Имаме хора, които успяват да изкарат за 4 часов работен ден и 1000-1200 евро. Това са чисти пари след данъци. Това са чисти пари след Важно данъци. е да кажем, че програмата е с договор. Категорично, значи в eBay всичко се плаща по банка, така че няма как да се дават пари на ръка. Всичко минава по банка. И това, което пък аз бих се радвал да го кажа, много хора не знаят, че когато ти се плаща по банка, ти си задължително на реални осигуровки. Защото много хора питат, ама като се плаща по банка, реално ли са осигуровките? Няма как. Да, те просто нямат толкова опит. Добре, кажи за съревнованието между тях. В предварителния разговор ми каза, че имате обща система, където след края на работния ден всеки вижда какви резултати е направил и е постигнал спрямо другите. Тоест ти виждаш дали днес си на 30-то място или на 3-то място по постигнати резултати. Самата класация се вижда веднъж на седмица. Затова сме го изкарали като показател. Количество, което ти изработваш средно на час. И това, което забелязахме, че дори част от 16 годишните успяха да вдигнат перформанса на по-стари колеги. Защото, примерно, да кажем, те средно са правили... Под стари какво разбираме? 23? Не, под стари говориме хора, които са 2-3-4 години в компанията. Да. И видяхме как те успяват да ги мотивират, защото, измислям си, ти правиш примерно средно 200 на час, идва едно хлапе на 16, той почва да прави 300, ти си казваш, чакай, защо той прави повече от мене? И това, освен психически положително влияе на хората, влияе и финансово. Ама какво ги мотивира повече? Заплащането? Откровено те питам. Ти най-вероятно знаеш заплащането или усещането, че са част от нещо голямо и съществено? Ако говорим за Gen Z, за мен е принадлежността. Ние дори им предоставяме информация, защото когато поработиш малко, работа става монотонна, нали? Ти просто събираш поръчки. Но когато осъзнаеш, че ти си подготвил на някой вечерят, ти си подготвил пюретата за някоя майка да й помогнеш в натовареното ежедневие, ти си подготвил поръчката на някой възрастен човек, който не може да отиде до магазина. Имаме клиенти, които са инвалиди. И реално погледнато ние доставяме и ние даваме възможността те да водят един по-лесен живот. Като осъзнаеш, че ти събираш поръчката на някои от тези хора, виждам как те грейват. Защото осъзнават колко е важно, че не е просто работа, не е просто да местиш едни неща отляво надясно. Беше казал в едно интервю, че след процеса на асимилация в компанията получават грамота. Точно всъщност така. С данните колко така. семейства са услужили за този период. Точно така. И виждаш как това ги мотивира, как им дава смисъл. Защото поколението Z наистина вече търси смисъл във всяко едно нещо. Което за мен е мотивиращо. Наистина. И аз смятам, ако трябва да бъда честен, преди да започна в eBay, аз смятах, че в една работа парите са всичко. Даже съм казвал, за правилната заплата всеки прави всичко. Това, което забелязах е, че не е така. Възнаграждението е може би 30 до 40%. Важно е културата, важно е средата, важно е колегите, важно е работното време. Смятам, че ако нямахме толкова гъвкав график, нямаше да успеем да привлечем толкова хора, защото нямаше да можем да отговорим на техните нужди. Може би първата работа не е просто начин да изкараш пари. Може би първата работа е мястото, в което разбираш как работи реалния живот. Това беше eBay подкаст. 15 минути истина за пазара. Много благодаря.